скорости и емоции имаше и в София днес. Ръмжащи мотори имаше и в цялата страна, не само в София. Хиляди рокери обаче се събраха по улиците на София, за да открият сезона, а той започва с добра новина за тях. След молба на столични мотоклубове, кметът Йорданка Фандъкова обеща да отпадне забраната за движението им по Цариградско шосе. Те пък я повозиха на мотор. Традиционното откриване на мотосезона напълни площада пред Александър Невски. Кметът Йорданка Фандъкова изненада мотористите с новината, че вече ще могат да карат и по Цариградско шосе, ако Общинският съвет одобри промените. Имаме пълната подкрепа и становище на КАТ Пътна полиция и на господин Милчев, че това е необходимо, тъй като Цариградско шосе е единствения булевард, по който е забранено. Иначе адреналинът, високата скорост и усещането да си на две колела е това, което събра всички на площада. Някои от тях са заклети рокери, други магистър-фармацевти, които просто обичат моторите. Не мога да се откажа. Привличаме страстта, тръпката, скоростта пак. Едно от колата, едно от друго на двете гуми. Когато караш мотор, освен че гледаш, миришеш обстановката, през която минаваш и чуваш какво се случва винаги около тебе. Мотористите напомниха, че трябва да се кара внимателно, да се оглеждаме и призоваха шофьорите на автомобили да бъдат по-толерантни към тях. Когото и да попиташ днес какво е да си рокер, отговорът е... Състояние на духа. Просто се усещаш се така, свободен. Накрая всички потеглиха към Бояна на побира, дори и кметът. За БНТ София, Александър Марков.